Сега снимам ново видео в Roblox за моя YouTube канал, да съм малко по-известен. Иначе горе-долу съм малко по-известен, ама с 15 абоната съм в моя гейминг канал, защото съм много известен. Както ми казват всички, че съм истински Roblox геймър. Ама не чак толкова. Ама да, съм хубав Roblox геймър, ама сега какво направя? Сега снимам видео за моя YouTube канал и всички да ме гледат канала и служебния също. Ама да се абонират за моя гейминг канал и за хора, не забравяйте да се абонирате за моя гейминг канал и за служебния също. Защото трябва да съм малко по-известен. Да, така сме. Така сме като миналото време, където нямаше телефони. Иначе всичко е наред. Така че, чао!